Какво е общото между културист под 6% подкожни мазнини и човек с шкембе над 30% подкожни мазнини? Много повече, отколкото си мислиш. Двамата имат проблем с либидото, хормоните и енергията. Свикнали сме да си мислим, че колкото по-чист е един човек, толкова по-здрав е той. Но реалността е тотално обратната. Твърде нисък процент подкожни мазнини влияят също толкова негативно, колкото и твърде висок процент подкожни мазнини. Когато паднем под 10% подкожни мазнини, тялото рязко намаля тестостерона и либидото ни спада и метаболизма се забавя. Обаче абсолютно същото нещо е, когато сме и над 20% подкожни мазнини. Инсулиновата ни чувствителност става все по-зле. Либидото ни отново е в земята и имаме хормонален дисбаланс. Тялото не обича крайностите. Имаме една здравословна граница, която е между 12 и 20% подкожни мазнини за мъжете, в която е оптимално нашето здраве. Там имаш енергия за тренировки, имаш високо либидо, имаш висока концентрация и си наистина активен. Излезеш ли от тази оптимална зона, плащаш цената. Може да не е веднага, но във времето тя рефлектира върху теб. Тя се изразява в това, че имаш липса на енергия, трудно качваш мускулна маса и трудно изчистваш подкожните мазнини. И това важи за абсолютно всеки един човек. Без значение дали тренираш от 3 месеца в залата или от 3 години. Последвай ни за още полезни видеа.